Абсолютно случайно и без да искат. Абсолютно случайно някакви хора натиснаха някакво копче и случайно и без да искат целият пенсионен австралийски фонд на стойност 125 милиарда беше нулиран за секунда. И аз се изплаших, наистина, приятели, изплаших се, защото си казаха нашия български пенсионен фонд. И изведнъж се усетих, че то отдавна няма никакви пари в него. Той е нулиран отдавна и си казах, австралийците имали да патат. Ние няма какво да губим. Кой каквото и да натисне, то всичко нулирано и фалирано. Доста преди да дойде времето, и може би идва, на едното копче, на единия клавиш. И си казах, добре де, сега всички имаме комфорт, имаме си парички, спестени, живеем си. Кой както може. Ако ги въведат тези, казвам, дигиталните пари, умните градове, парите, които ще се напасват, така казват, за наше благо, и сигурно са прави. Времето ще покаже, които ще се напасват спрямо твоето положение, такова каквото те отредат да бъде, твой статут в обществото. Ако един ден някой по някакъв начин, без да иска, натисне, или ако иска, щом без да иска, създават такива зулуми. Ако искат, какви зулуми могат да създадат? Но те няма да искат, защото винаги искат нашето добруване и нашето благо. И си казах, добре, ако го натиснат, ти се събуждаш абсолютен голтак, гол и бос, изхвърлен най-вероятно и на пътя, без абсолютно никакви точки или кредит, без значение как ги формулират. Може би заради зелената сделка. Може би за да запазим планетата, защото планетата се унищожава. Ако ние унищожаваме, ние хората, да, унищожаваме. Затова всичко зелено е много готино. Зелени сертификати, зелени коридори, зелена сделка, дори и Зеленски не го тръснаха и той да е готин. Всичко зелено е готино. Трябва да пазим планетата, за да може да сме по-сигурни приятели. Абсолютно. И аз мисля, че това няма да се случи. Няма нито да приемем евро, нито американските доктрини, евроценностите, нито дигиталните пари. Нищо, което те се опитват да ни наложат, няма да го приемем. Ще кажеш сега, какви ги приказваш? Приказвам ги, защото изхождам от смелостта, от опълчването на България. Как видяхме преди 2-3 години, с очите си го видяхме, как болшинството се опълчи. Когато ни отнеха дори Божието право да съществуваме, да дишаме, да пием и да се храним. Оставете конституционните ни права да работим. Трябваше да бъде човек сертифициран, да ни унищожи човечеството. Подлагаха абсолютно всички нас на унижение да носят тези средства за масово поразяване, маските, но ние се бунтувахме. Ние ги носихме под брадите. На лакътя ги носихме също. На китките. Абсолютно бунтарски. Дори като бунтари се навряхме и по къщите и гледахме. Дори някои не гледаха и през прозореца, за да е тотален бойкот. Ако видим някой долу да ходи без маска, да го смажем. Защото това е нашия бунт. Дори голяма част от родителите се разбунтуваха, че им тестват, се гаврят с децата, бъркат им в носовете, нараняват ги, плашат ги, стресират и те иззеха бунта в свои ръце. Сами правеха тези всички неща и чисто доброволно, не от страх. Не от страх, че ще загубят нещо, а за благо, за временното спокойствие. Даваха генома на децата си. Аз мисля, че това, изхождайки от нашия нрав, от нашата не егоистичност, не алчност и не нашата себичност, приятели, че нас не интересува всеки един ближен, не нашият ни личен хабитат, личният ни комфорт, че ние разполагаме. Обаче ако изходим от австралийския фонд и се замислим, ако наистина всичко стане дигитално и някой без да иска натисне всичко и всичко стане просто пепел и един блед спомен, кой ще остане тогава? Дали нашите ближни ще останат, дали нашите съседи, приятели, роднини, хората, на които да ударим едно рамо, да се подпрем. Другото, което съм сигурен, че няма да стане, защото ние от глава на населението имаме Божии избранници, спасители да искаш.
Ма дет казват хората, вождови много индианци, те изпълзяват не като критърси, те ми като спасители. Всеки втори, този ден беше под карантина, с маски, с каски, с такова. Дет са викал лакъм в собствената си спасяемост, днес той иска да спасява. Днес иска да спасява, не знам какво, собствения си комфорт ли иска, нас ли да спаси. И тук идва вече въпросът какво да направим. Всеки задава този въпрос какво да направим. Нека да разгледаме нещата малко по-в дълбочина, защото сякаш вече е време, приятели. Защото желязото се кове, когато е топло, а човекът се калява, когато страда. Ние растем в страдание. И ако искаме да отидем на другото ниво, където да прескочим всичките тези уродливости, ние трябва да страдаме. За да претърпим еволюцията. Защо трябва да страдаме? Защо трябва да се откажем от някои неща, за да придобием друго? Защото ако погледнем единственият Спасител, Синът Божий, Исус Христос, Той е поел в душата и на човешкото си тяло изключителни страдания, унижение, за да спаси нас. А ние кои сме, за да очакваме, че без страдания душата ще израсне. Без страдание ние ще претърпим еволюция. На какво отгоре? Ние сме триединни създания, приятели. Тяло, ум и дух. В какви проценти всеки сам може да си отговори, хората живеят единствено и само с телата си. Може би и под животинското, защото те използват и ум. Колко хора живеят с и ум, а колко хора съзнават, че душата, всъщност нашата душа, затова сме по образ и подобие, защото ние сме дихание парченца от нашия Бог и Създател. Душите ни. И затова всеки един от нас, ние сме едно цяло. И ако не започнем да слушаме, да ставаме триединни, да разбираме и душата си, че трябва всъщност да слушаме душата си, защото ние загърбихме. И когато слушаме душата си, приятели, ние всъщност сме във връзка с цялото, с Създателя. Ние знаем всичко. Всичко е абсолютен кръговрат. Нищо никога, по никакъв начин не се е губило. Животът съществува заради самия живот. Всичко е енергия. Нищо не се губи. Ние имаме цялото познание вътре в нас. Не тук. Тук умът е изграден от парадигми, от стари заложени на база опит. А тялото, то е просто наше превозно средство. Ние наистина трябва да осъзнаем, че трябва да минем през наистина тежко. И най-вероятно ще минем, приятели. Защото всичко, което е казано от пророци, сказатели, от Коран, Библия, абсолютно всичко, се говори, че трябва да минем. Ще останат малцина. Само тези, които приемат. Но когато го приемаме и когато сме заедно, защото ние сме едно от цялото, тегобите ще бъдат по-малки. Защото ще можем да повдигнем раницата на други, да го окуражим, да го подбутнем. А когато сме разделени, това е перфектният вариант. Да има дигитални пари, да има копчета и тук да се шири единствено и само алчност, беззаконие и единствено и само това като ценностна система. И ние ще придоби други ценности, други устои. А когато придобиеш тези устои, ти не можеш да бъдеш такъв. И светът, животът около теб не може да съществува по този начин. Защото Бог е любов. Любов към Създателя, към себе си, към всичко. А от любов изхождат добри неща. Така стоят нещата, поне според мен, приятели. Дали ще устискаме? Разбира се, че ще устискаме. Няма как живота да се самозатрие, защото той съществува и ще продължи да съществува заради самият живот. Нищо никога не се губи. Верно е. Верно е, че трябва да приемем, да ни изглежда песимистично, напротив. Кой не иска да израсне духовно? Трябва да сме готови да поемем
страданията. А ние можем да приемем, да преминем през всичко, което ни се дава. С вяра, с разбиране, а оттам идва и всичко друго. Обичаме, приятели, сигурен съм, че много хора го усещат с душите си, с връзката им с цялото. Позволете си, повярвайте на усещане си, интуиция ли, кой както иска го нарича. Но не е само тялото и умът ми. Ние сме нещо много по-съвършено, много само такива, в каквито можем да повярваме, че сме. Чао, приятели!